сега с какво продължаваме, колеги? С не една, а вече две статуи от Хераклея и Синтика, които можем да видим в историческия музей на Петрич. Вчера втората статуя беше извадена от Клоака Максима. Това е канализацията на древния град. Сега предстоят дейности по реставрация. Нещо важно беше потвърдено във вчерашния ден, а именно, че главата, намерена на известно разстояние от втората статуя, е била част от нея. Статуите сега две на куп ще ни покаже отблизо Антон Чавдаров. И да, много по-добре звучи от Клоака в музей. Добро утро! Добро утро! Здравейте! Едната ще ви покажем отблизо, другата виждате зад мен в далечината. Това е първата открита статуя на 3 юли тази година. Другата обаче, идеята, планът вчера беше да се изправи до първата статуя, но това се оказа невъзможно. Защо, питам Катя Стоянова, защо тази статуя я намираме в склада все още в легнало положение? Защото отново ни изненада. Вчера при изваждането на статуята и при носенето и тук в музея, екипа на професор Вагалински видяха, че пукнатината, която не може да бъде видяна, докато са още в канала, е по-сериозно, отколкото очакваха. И от мерки за сигурност всички искахме това да се случи, но преценихме, че е по-целесъобразно да остане в това положение, да пътува директно към лаборатория, към реставраторско ателие и чак тогава да се предприемат последващи действия. Пукнатината е в задната част на дясното бедро. Дясното бедро отзад, като тя продължава, всъщност това, което се видя вече при носенето тук, се видя, че пукнатината продължава и отпред. Има още време са слагали допълнителни укрепващи елементи, което значи тя е била наранена още през античността и заради това решиха, че няма да поемаме този риск към момента. Чакала 1600 години, ние може да почакаме още месец. Сигурно ли е вчера професор Вагалински направи опита? Сигурно ли е, че главата принадлежи към тялото? Напълно е сигурно. Точно като лего сложиха и двете части се оказаха, че са от една обща структура. Пасва, професора го наложи, така че очакваме скоро да бъде сложена върху тялото. Приближаваме ли се към момента, когато ще разберем кои са тези исторически личности, които са изобразени с тези две статуи? Приближаваме се. Още понеделник тук при нас започва реставрацията на първата статуя. Наживо пред посетителите ли? Пред посетители. Следващите няколко месеца ще могат да видят тук пред нас какво се случва, да проследи процеса на реставрация. А статуята, която отива в музея в София, в Найнбан, ще бъде реставрирана на място там, така че процесът ще приключи вероятно до няколко месеца. А после ще бъде върната тук? После ще бъде върната тук, разбира се. Двете ще бъдат почистени, поставени в експозицията на Исторически музей Петрич. Така че очакваме това да се случи. Изключително успешен сезон в Хераклея Синтика. Можем да кажем, че изпращаме, виждате, втората статуя, която предстои да бъде реставрирана и така главата ще бъде присъединена към тялото, за да бъде след това изложена в цялата и прелест тук в Историческия музей в Петрич. Благодарим ти, Антон Чавдаров.